Да. Добър вечер, домакини, ние ви носим благовест. Светъл празник е настъпил, благови се днес. Честита Коледа, на честита! Колкото звезди по небе, колко правена къща, кажете дружина да бъде. Да бъде! Любчи ли да са много Любчи да са много Айде, Люба! Не, Гегата отдолу е Люба. Да чемем балоната. И не си скоча. Ой, момчи, коледари, ние сме рано рани, ние сме късно късни, так на време тръгна. До ден на Бога стигна нагоре до вашето пани. Той ни черпава дощава и висна дана зря. Дарата на точка рава е вид и вид. Кой е? Поскръбай вид превид, защо опечен и за нас наречен. Колкото заснеш в границата, толкова с радост и здраве не прав къща. Благословете дружина да бъде. Да бъде! Никола. Ела да спрете момчета. Ще му кажеш ли имя? Не,
Айде, покрепнете се, продявайте се, кикайте точно. Отзад момчета са хубаво се